Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, добре дошли в моята поредна доза понеделнишки стримове. Тази седмица сме с Вокси, с Ники Геймс, с Мани и играем Диспачър и се чуват някакви много странни звуци тук. Защо толкова се... Защо толкова странно се чува? Аз не съм влязъл в играта. Кой е в играта освен мен? Вокси, ти ли си? Аз да. Здравейте на всички. Но и ти ли ще правиш опаник? Не, аз ще направя за следващия. Вокси, ти ли си, бе, баце? Аз съм. Защо има някакъв звук такъв, все едно нещо е забил? Готово ли? Как се казва играта? Мерих си хапчета, баце. При тебе така ли се чува или не? Блоки, се видях. Някакъв генератор, баце. Баце, минах през тавана. Нещо ми се случи, минах през тавана и умрях. Кофти, баце, чакай аз да... А, пак съм жив. Някой до мен. Окей, чакай. Някой край с матка. Това е тази женка. Чакай, вика, какво се избрах? Аз съм шофьор, да, вие какви сте? А къде ги пусна Ники? Ти нисъ шофьор, ти си пилот. Даря, пилот. Чакайте, аз не мога да се преместя играта, бе, момчета. Ники, вие къде сте? Мене играта ми е на... Ние си говорим по женски. Добре, бе, тук моля да влезнем, Вокси. Не, тук е спам поинта, баце. Тук ни трябва блок и карта. Погледни надолу. Ау! Сигурен ли си, че това, което чуваш са те? Добре ли си чува, между другото? Защото аз чувам много силна звука от играта. Кажете и качество, как е дали... Чувам, не знам, някой един си изпищи. Бац, защо е тъмно, бе? А, ладно, бре. Бац, ако някой изпищи, аз ще пада от стола и това е. Йоху! О, остана! Какво е това, бе? Каква е тази дискотека, бе? Ще го спирам преди да... Ооо! Добре изглеждаш, аз изглеждам. Бягай зад тебе, бягай! Ей, Вокси, при нас няма нищо. Аз предлагам да се движим заедно, защото... Еми, ако бе намеря... Добре, бе, ние заедно се движим, бе, ама. Я виж в тия шкафчета, някакви хапчета, нещо, има ли? Ай, имам винерче, добре. При мен няма нищо, бац. Добре, аз защото ги взех явно. Добре, еми, бац, така случай, аз предлагам по шахтата да се движим, защото... Мислиш ли? Знам, мисля, че по... Да съберем четирмата. В шахтата съм. Една идея по-тихо. Правиме го, момчета. Окей. Тук има нещо, баци, я виж. Чакай, Вокси. Чакай, че аз оправям силата на играта. Сложих бомби някъде на между другото. Не знам как го направих, но сложих бомби на... Това ли, кво става тук, не мога да се мърдаме? Връщам се. Мани, добре, се движи. Я кажете са. А, what? Ари, движи са. Виж е там, виждаш ли го това, баци? Да, нещо свети, баци, какво е това? Я го взим, това май са батерии. Тома стънна за... Идва ли? Чакай! Кво става? Поклива, аз е. Идва ли нещо? Идва. Или няма, баци, нищо не идва, спокойно. Аз пи, аз съм скапчета. О, кво е това? Кво е това? Гагай, гагай, гагай! Чакай, бе! Аз само чувам човек, не го виждам. Мале, защо е толкова силно, бе? Защо е толкова силно, бе? Ама ние няма... Аз ще умра, бе, момчета, няма да имам уши след тая поредица. Няма да срещнем четиримата. Уоо! Да, бе, аз умрях, чакайте, че си изкарах кълът много... Но нещо си едно ти праща животното, човек. Много е силен звук, бе. Мисля, че го видях, че... Скуша, това не може да кляка. Аз съм бац. Ей, съм се взел. Чувам пак нещо. Не, аз нищо не чувам. Идва. Не, баце, нищо не идва. Оле, дай игра, баце. Ооо, какво е това? Светнеш какво? Тебе. Аз нещо се напрегнах, виж какъв... Долу не. То до мене, бе! Добре, бе, какъв то Alien, бе! Я не, бе! Аз тръм! Моля взем, аз тръм! Бързо, бе! Изчезвам! Да, изпори се, бе! Ма, вас, ба... Е, аз излезнах от играта, бе, момчета! Давай, че напред, защото нямам ток за финера. А, така. Аз съм цял ден. Ние с Ники тук сме... Помощ! Кой сте, бе? Защо не мога да хода, бе? Защо не мога да хода? Не, пак мога ударя сега в топка и моята са гърчи, лад. Момчета, чакайте, много ще бъде. Не, тази черията топка ма уби, значи всякакви неща, които са на мапа, ето и пръснати е, баси. Мъртъв съм. Той има някакви мини... Как е, баси? Да, значи всичко те убива. Защо? Мога ли да пусна играта на фулскрин? Не, ма пусна, това да не е спектиетор или съм жив. Аз си играя на... Който с голата глава? Който с голата глава до мене? Момчета, чакайте, аз излизам от играта. Аз тук си... Моля? Що излез, значи аз бях снял до тебе. Искам да загася фенера, защото явно това го привличам. Да, ама... Си имам още две батерии и имам много хапчета, баци. И със всичко аз съм си лиза. Аз съм там. Нямам нищо, защото не. Всичко имам, баци. Аз съм там, сега вас трябва. Искаш ли? Чакайте. Сега съм на цял екран играта и вече всичко е нормално. Тук сигурно има нещо в шкафчето.
капче. И ето тук също има разни работи. Я видим в този шкафче. Тук с който бяхме, смисъл. Тук има... Тук си пускаш... Тук има някакви часа. На земята тук има... съм сложил бомба. Имате някакви ки карти, които са червена и синя. Те не трябва да обаче... Момчета, вие къде сте, бе? Аз бях до тебе, обаче ти лев на играта. Нали един голглав беше? Дали са на същото място да се върна или? Чувам, бе. Аз няма ходя при него. Добре, бе, защо се появява постоянно това изюркче, бе? А, видях някаква... Сприса, кой е тоз? Е, леги картите, може ли са са картите? А, ти ли си? А, манито ли? Да, да, обаче през прозорец си. А, ние вие сме девой, чай са, какво правим? А, от някъде ще се влези и най-вероятно ще се мине от някъде през канала. Е, от тука сигурно е пътя, баци. Видях! А, трима ли сме? Давай, давай. Момчета... Ма ние сме трима сега. Къде сте, бе? Бягай в канала. Мене ме изяжда чудовище, бе! Помощ! Живот и смърт. Нямам батерия. Някакъв ток тук ме пръсна. Аз чуваме го този ток, аз поне. Близко си бац. И аз го чувам тока, бе. Кога ще спре, бе? Дявол, дявол биеш, чая се. Лошо ми е нещо, леле. Жив ли си, коце? Да, жив съм. О, ето се. Кво става, ти с тия цици, бе? Съцкета! Мойте, бе, бац, мойте. Бац! Ай, ние сме две, нали? Чакайте, бе! Това сериозно ли е? Какво? Що има толкова много цици, бе? Що са ми пилоти? Свършиха ми батериите, ми свършиха, момчета. Добре. Обича ви да караме, опа! Пати и жени му. Не. А на къде отиваме? Не е сериозно. Полуглави ли? Търсим пътя към... Аз нямам батерия, бе. Стаечка, момчета, чува се изрода, чува се. Чувате ли го? Бе. Тук има нещо зелено. Тихо. А? Ами, просто ходиш тихо. Как се ходи тихо, бе, баци? Мале, как? Не знам. Е, тук някак трябва да влезем и в тази стая. Свършиха ми батериите, момчета. И аз останах сам, защо не ходите след мене? Не знам, ние сме тук тримата. Ти си... Не, аз... Вокси, бягай, баца, идва някаква топка червена. Не, тя идва ли? Аз не... What? Аз за кого ти... Само няма да идва, момчета. Как затваряме тук, бе? Има едни сини... Бързо трябва да затвориме по някакъв начин, момче. Ма за кого? Аз съм пръснал ли мишката ми съдвижда? Помощ! Е, тази вода ще се затваря. Къде си, коце? Подминаме. Ние сме двамата тук. Не знам, аз съм бисер, всичко е тъмно, нищо не виждам, момчета. Ама топката е там, вие къде избягахте? Къде сте, бе? Следва мене, бе. Аз съм при някаква туалетна хартия тук. Следва мене, бе. Аз влязах... Момчета, аз дожнах топката. Затваря, аз се затворих в някаква стая, бе. Добре, топката... Аз ви чакам там, където... Мене топката, тя е пред моята стая, бе, аз се затворих, бе. Ето бе. Ние се загубихме пак. Тук са, бе. О, бата за тебе! Чакай, аз пия чай. Къде отиваме? Отворете тази врата. Аз съм в туалетната и топката... Отварайте някакви врати, помощ. Аз не виждам къде са. Баце, давай, Вокси, за тебе съм. Тук не си нещо, е? Нещо ме фана отгоре, очаквате как някакви... е най-сутешното. О, коце, бягай, коце, бягай. Коце, бягай, зад тебе съм. Някакви цици има зад мене. Бягай. Каква е тази игра, бе? Какво е това, бе? Зад нас е, бе, бати. Са две топки. Еми, не мога да тичам повече, бе, лошо ми е. Аз ще му сложа бомба сега. Някъде на пузули сте? До мене е, човек, до мене, не мога да получи. Сложих му бомби обаче, сега ще го зривя. При мен тук има някакви гащи и чорапи. Има, бе. Чакайте. Аз дори не разбрах от какво умрях, бе. Това са нещо, бе. Аз съм жив още. А, тя топката. Опа. Ама няма финер. А, какво става, бе? Пак някакви цици. Аз умрях и пак съм жив. Ники, ти ли си, бе? Не, аз по някакъв начин... Не, бе, аз съм в някаква... Има една стая, в която по някакъв начин трябва да... Аз съм в коридора, нямам нищо. Аз взех нещо, ама финер. Аз ще умра край, това червеното идва след мене и не мога да... Абе, тук е много страшно, момчета. Каква е тази игра, бе? Чудовището ме гони мене, разбираш ли? Добре, аз с коя мацка съм тука? Старо, с нас, с мене. Аха. Старо, с нас си човек. Идва някаква червена топка, бац. Само дано то не ме види. Ей, тук мисля, че не съм хорил. Добре, бе, то ме вижда през стените, бе. Да. Някакъв кастофон има тука. Аз пуснах музика. Тук някакви хапчета, мога да си взема някакви инжекции. Ама... Хапчета са, когато те хвани много... Радиацията. Разстройство. Или ако са буквата. И модиум. При вас бавно ли се движи мишката нещо? Не знам, бъгнали са на мене или... С скрол са мести сенситивито. И модиум се хапчета, бъде. Много кофти, бе. Тя са просто с скрола кът мърдам, но... Това е там музика? Да, оправи се. Аз се пуснах тук се от два от кастофона, чай да я спрям. Чета, намерих пътя между другото, в момента съм на някакво място, на което не сме били никога. Това кое е? Вокси. Какво става, момче? Не, Ники, остави музиката да работи, за да може да привличаш чудовището. А ние през това време... Чайте пина малко, че предния път не може. Аз не мога да се ориентирам. Остана, бе.
Дай да автомата са крим някъде. Чува се от някъде. Таман намерих пъти, има намери чудовище. Тук има карта. Тук има топка. О, тя ще са крим. Фана май, бас, аз съм... Давай, Вокс. Гони ма, тая гадка, човек. Аз гасам фенера, бас, защото не искам да се... Таман намерих пътя. Бягай, бягай, Ники, бягай зад мен. Топката, фак, не от тука. Значи аз не трябва да... Преди топка от заря чудовище. Не, тука не дей надясно, Вокс. Чудовището! Да, няма. Аз има много кръв, аз умрях на него. Таман... Човек таман намерих пътя, бе, човек. Таман намерих скапане път. Къде е пътя, бе, бац? Без врата. Намерих го... Аз вземех червен ключ, бац. О, добре, аз съм някаква синя. А червена врата, виждаме ли сме? Бегай, бац, бегай. Чакай, той не ме видя. Идва топката зад нас. Край. Стой тука. Какъв бушон. Сега вече ме видя и топка идва. И направо не знам какво става. Ама... Някакви бомби, бате. Има карта тук, ама... Някакви бомби, бате. Някакви топки. Аз не знам какво става в тази бушон. Видях някой. О, намери картата, пак. Коя си ти, чакай да влезем тук двамата да се скрием. А, ти излези. Аз се родих, момчета, Издро да минат до мене. Издро да е при мене. Талони ме види. Еначе ние сме един до друго. Майко мила, бързо, къде е вратата? Влиз в туалетната клас, влизай. Фокс, тук става ли в тясното? Кой си ти? Идва топка, бати. Аз съм червен за карта, ти си бати. Идва отзад топка, идва там топка, бати. Няма вече, бати. Айго няма, давай. Де топки са, бати. Чакай, мани ли ти, давай. Тук дай, всичко дай, е... Ниго... А, момчета, аз ще влезна в Кенефа малко. Да, така, да, Ниго се малопосахме. Ела сме в Кенефа, бац. Идваш от тук е пътя. Това бяга назад, идва ли? Защо не мога да затворя, бе, бац? Идва насам, споко. Червената топка надолу, тя. Е, сега сме в Кенефа, бац, и тук е някакво спокойно. Дай да се движим тип търп. Сега не трябва някакво... Имаме място, ако е нужно, да се скрим, после да запомни го. О, ето го, бе, ето го изрода. Контрол, маля! Ти виждаш ли го, бац? Аз съм мога да се изправя. Еми аз съм се качил на Кенефа. Пак след тебе. А той е тука, бе. Той е вътре, бе. Вътре в шахта. Елате в Кенефа, ви чака, бе. Ама ние не знаем какви Кенеф писат тези неща за затвора. Бива в шахтата, бе, човек. Тук сме направили VIP парти в Кенефа, бе. Аз достигнах края на това. Изор да преминава пред Кенефа, бац, и не мога да влезе, защото охраната го блоква. Каква охрана? Аз е кам. Добре, чакай да погледна наляво само, бац. Пак някакви нер, някой там ли отпред ли, какво се вижда той? Добре. Помощ! Човек, аз не мога да се родя, той идва директно. Деле, аз пак няма финер, нещо са бъгал. Танци в Кенефа, чакайте малко. Върши ти батерията. Скачам. Да, знам, трябва да намеря клозета някъде. А кой троп? О, ето ги! Ела в Кенефа, бе! Чакай! Слизам! Е, това бе, това куповаме. Я да му гледаме. Няма да правим оргия, няма. Чакай, ой, виж, бе, той минава отпред, бе. А? Добре, бе, защо е толкова страшно, бе? Я да знам. Смисъл, защо е толкова напрегнато тук в Токио? Бат си, намерих едни лудници там, едни стаи големи. Трябва да дойдеш при нас. Лаборатория някаква намерих. Аз съм се качил на Кенефа, момчета, защото аз съм шефа на Кенефа. Обаче радиацията ми достига, разбира. А да ти скачим ли тока на Кенефа? Да, и на мене ми достига. С това само ако Мани идва, или? Ти къде влезна в стена фуда? Там, наляво. Кой ти за тя? Извинявам се. По пътя има едно място и си взимаш бушон, който ще ни трябва за някъде. Обратно в Кенефа! Бързо! Бързо! Арме, идва ти, бе! Вокс, идваш ли? Не мога, не знам къде хорим, момчета. Трябваше назад да се върнеш. Да, трябваше. Пропусна випа. Теренцо! Пропусна випа, Вокси. О, сега съм зомби аз, бе. А стига, бе. Много пъти съм умирал. Да, what? Да, смятай. Кой тропа е? Мани ти ли си, бе? Да, не сме. Що имаш някаква... Ами аз съм някъде, човек. Ние те чакаме в Кенефа. Момчета, внимавай. Кой Кенефа чакате? Те чудовища са, да знаете. Колко? Чакай да погледнем. Ти наляво, аз надя. Гръб в гръб, искаш ли? Айде. Аре. А, така, ти вари с гръб на... Давай, вървиме ли? Тук е. Сега идваш ли? Да, идвам. Не, добре, аз нямам. Чакай, тук се отваря... Идва ли някой? Да, идва зелен Издро от помощ! Зелен? Той е зомби. Опа, аз не мога да... What? Fuck you! Майка ти! Не! Сега съм бързо, аз набарах козията. Идваш ли да го отварям ли? Аз съм козията. Чакай. Поправите, момчета. Помощ! Козията. Тук нещо не мога да ме убие това, бе.
Това как? Съм аз баца между другото. Защо не мога да ме убиеш или просто не искаш да ме убиеш? Аз мога да те убия, но няма да го направя. Отваря, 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 отваря кирефа! Той е тука! Ау! Ти мраз, гад тъпаш, че тази прилкам. А, има още някой! Ела да влезеш кирефа! А, не! Ти го пускай, бе! Аз съм тук, бе, момчета. Ма това е Вопси, бе, той е наш човек, бе. Мания, лав кирефа! Ние сме двама. Топка, топка, топка. Затваряй, затваряй кенефа. Той е в позията, топка. Аз съм един от тях, обаче... Намерих картата, бе. Картата намерих. Я, Мани, покажи ми къде, къде е. Къде са тия врати там? Много топки. Още една топка идва, бе. Червената карта открих, бе, баци. Да, се баси, той и аз се бях открил преди време. Трябва и синя. Намери ги някъде... Е, насам трябва. Чакай, отваряй, дай да се разхождаме тук, стига в тоя кенеф. Много пари изхарчихме в тоя кенеф цяла вечер парти. Момчета, аз ще ви пазя, ако дори голямото чистовище, аз се хвърлям отгоре. Да не е такси. Пари сме изразходвали. Клозията, чай. Тук какво става, бе? Та идва. Аз ще правя гръб. Сега обаче ходиш от заре ми по принцип. Ела в склада партия. Тобиш ма с радиация, човек, май. Така ли? О, тук е. Чакай, чакай, чакай. Ооо, помощ. Не, заклещи ме. Малко вода и тогава ще вземе. Ники, виждаш ли го? Аз съм бил с моя. Топката, топки минаха, две топки минаха отпред. Обаче Мани май го направиха и него. А Ники, ти знаеш, че ние трябва да вземем някакви хапчета, иначе ще умреме. О, и аз съм зомби. Маните и аз съм зомби. Някаква радиация ще умреме, ако не вземем някакви хапчета. Аз ще ги намерям, ама ти. Ще ги убиваме ли? Еми, както кажеш. О, бац се пуп. Приготвил съм си нещо специално, за когато съм зомби. Аз съм. Релатив поздрави, баци. Очаквах момента, в който ще изтръпна от нещо такова, благодаря ти много. Тук какво става? Но... What? То път на цели най-добрия момент, като минали. Защото... Кой ходите? Какво стана? Защото миналия път направо паднах. На стерс беше май. Момчета, ние намерихме къде трябва да отидем, обаче... Обаче ви сте зомбита. Обаче сме мъртви. Да, само ние двамата. Трябва да отиваме да ги хънтваме, Мани. Мери се, what? Това момчета, аз след малко умирам от радиация, свършвам и батерията. Аз вече умрях. Живота им труден. Да. Умрях. Не е лес. Ма. Ей, сега идвам. Чай, чувам нещо. Чак се. Тука, ма, значи ви сте... Ей, сега ще ви заредя батерията, момчета, идвам. Да, уе. Как ще ми заредиш батерията, бе, бац? Чай, чува са някаква силна... Ето е вратата за картата, човек, намерих я, бе. Аз съм в кенефа, момчета. Червената врата за червената карта, която намерих. Помните ли къде се събирахме в кенефа? Те бяха два кенефа, повече даже. Помня, бац. Ето някой е отпред. Добър вечер. Добър вечер. Кенефите трябва да са повече. О. Да, повече са, те са доста. Добре, ако... Ако искате да рестартираме на блок Б този път. Това беше блок А, сега пусим на блок Б. Това е синята. Добре, аз си без това умирам от радиация. Добре, отивам в менюто, момчета. Там може някой дойде. Що нямам скоп? Добра среща. Всички съгласни ли сте? Да, бе, съгласен съм. Добре. Зомбито не може да скача. Да. Чакам да хоснеш. Уоо. Какво беше това чудо, бе, момчета? Какви бяха тия топки? Харесвам играта, момчета. Да, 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 аз умрях от смях направо. А, от смях, да, бе. Само от смях. Да, бе. Звука обаче е ужасен. Е, аз съм го намалил много. Аз трябва да рестартирам играта набързо, защото бях аз. На 20. Обаче не мога да вляза в играта. Ами той, защото рестартира. Да, добре. Добре, добре. Не знам дали виж, че трябва да рестартирате, но... Са шкана. Аз ще кажеш. Блок А ли си направил или... Не, аз не съм хостен в момента. Сега рестартирам играта и хостен на блок Б. Добре. Аз обаче пробвах да вляза в играта и сега ми заби. Е, обаче аз нямам игра. Това е. Нямаш игра. В кода Best не. Има и някакво... Зигзук, TV, да. Значи има блока, блока Б, блока С. Благодаря отново, баци. Наистина, няма нужда, момчета, много ви благодаря. Така, трудна игра, ма ще помочим. Ако ми се фокусира играта на монитора, много се рад. Аз я пуснах фулскрин и всичко се оправи, че беше много зле преди това. Аз пусках на фулскрин, обаче се минимизира в момента, в който искам да... Сменяме карта и сега пак ще влезем, направите ли? Сега прави, Ники, само секунда. Чакай във вокса okay, да направи. Чакай малко и ще почнем сега. Защото е тегало така. Да. Мило така ми ще е добре. Това има блок ABC, Funny Hunt. Това е яко ли ще... Що ме минимизира играта, бе? Funny Hunt. Не знам. Това е Funny Hunt къвче.
Аз го стартирах. Забавен лов. Ники Гейм се направи игра между. Не, махаме, чакай, аз във Funny Hunt бях влязал на някой. Funny Hunt прови се дали яко? Не. Да, играта ми прилича на монстри, определено. Нищо. Да. Нищо не съм пробвал, да. Окей, аз сега за първи път влизам в игра. Директно сме фреш. Да. Супер фреш сме в играта. Аз с третия опит правя момчета да влезам. Не е наясно за нищо. Чакам. Да кажеш така да влезна само. Добре, май сега е фокусиран. И на мен ми го правиш това нещо, Вокси. Да, играем с Мани и Вокси. Да, сега ми го фокусира, баци. Добре, правя хостъм на Бонд Беш. Мисля, да ми я максимизира. Добре, готово, хостнах. На Сома, може би, не знам. Born This Way със сигурност, баци. Така, който са момчета? О, тук това са тостерите, бе. Идвам. Окей. Идвам. Чакам, рефрешва, тема нищо няма. Аз влизам. Ако не ти рефрешва, рестартирай играта. Кой е тук, бе? Аз съм в някаква много страна. Аз се ширескам, да. Космос е ли, момчето? Дай да си вземи флики. Тая е по... Тая е светла карта. При мен има някаква много яка гледка. Няма светли карти според мен в тази игра. Аз тая мислям, знаеш, че няма, все пак да питам. Аз взех блу карт. Защо не е при нас? Аз съм при някакъв лаптоп. Rocket League. Аз имам сина карта, момчета. Сина карта, значи трябва да намерим синята врата. Да, да взем тази сина карта. Аз имам сина карта. Зелия? Да. Трябва и аз да я взема, трябва да имаме всички. Всички, да. Аре, окей, аз взем. Взех и батерии и някакви хапчета. Ей, тук на бюрото. А, така и аз взех. Сега трябва да се намерим. Кенефа го видех как е. Така, опса. Она много е яко вънка е. Аз предавам да се. Филиите, как да ги взема? А ще умрем заедно, човек. Може да се взема нещо. Няма да умираме. От кухнята може да се взема нещо. Вие го измуцахте цялото го изяде. Аз загасям фенера, защото... Да. Чувате ли този звук, момчет? Искат с вас да ходят заедно, а? Фенера е само когато трябва така, е така да направиш цък. А, не ли? Аха. И светнеш лекичко. Аля, ама ние ходим мапки си в някакви... Стига. Нимай, тук идвам се. Да, клекнала цица, добре. Опса. А, задник. На всяка е задница. Погледни надолу. Е, тук е синята карта, замахте ли? Аз се взех, да. Така. Има шкафчета. Чухте ли как леко нещо квичи? Не. Е, шкафчетата бачи. А, шкафчетата квичат, добре. Омага. Аз винаги съм готов. Има туалетна пак. О, чакай, тия хапчета, нали с еса взима всичко? А, пак се върнем в кухнята. Ма вие хорите се отпреле и някой взима всичко. Тера. Такъв ще кажеш, че играем на Диабло и се караме с итемите. То на Диабло 3, затова го правиха, тоя проблем. Добре, тук има някакви сървъри. Бе, тъпо, не трябваше да го правя така. Много беше готино някой като мини да открадне всичко. А, ето го мястото е. Кое? Даре, място? Това обаче не... за синята карта. Това не е за синята карта обаче. А, това е за Blue Key карта. Да, нали? Аз имам синя карта. И аз имам, влязахме в синята врата. Ма къде е тази синя врата? Отзаряти коти. А, ето, виждаш ли? Влязваме. Да. И сега тук трябва да намерим сигурно червената карта. Не знам, аз към клекна. Имаш капчета някакви. О, всичко ще взема като на дяволце. Аз се блъскам само в някакви задници, момче. Що не клекнете и вие? А, да му блъснеш отпред. То май клякането е сна по-бързо, а не така. Как? По-бързо? А, да. А това червената врата ли е тук? Да, сега се разделихме, вижте какво става. Не. Изгубих го, момчета. А, намери го. Find the fuse, страни бушон, момчета. Е, аз го виждам, ето го бушона. Окей, okay, е, да взе го, взе го. Добре, дайте да изчакаме малко. Върнете се назад, ето го бушона, ето ма. Зад вас съм в момента. Окей, дойдете го туката. Ето го бушона, който ела да вземеш. Ела да вземеш бушон. Ма всички ли трябва да вземат нещата? Защото слага се, ето така се слага май бушона. Къде е това бушона? Значи ние сме при бушона, някой бушон сме при бушона. Ме пише, намерете бушона. Значи те воксели, от американската армия. Ма откъде го взимаш това бушона? Але, много се стар, бе. Ето го, бе. Бахте дартака, майко. Е, това е бушона тук долу, е това. Е, това е долу синото, което свети. Синото е бушона, да. Така, сега го взех. Няма хоеме да го сложим. Айде да не го сложим. Ти трябва да го сложим. Е, тук е. Ето е тук. Е, там дето свети вдясно, а, готово. Уа, готови сме. Някакво цвети има, опа, алмичка. Тук има радиация, как минаваме? А, аз мислих повръщам на вас. Слагахме бушони, работи. Обаче чувам нещо, което тропа. И не хареса. Идва. Али минавайте. Дай назад, аз някой напред, идва нещо. На мината няма ли да се удари да умре това? Не. Фак. Аз ще взема. What? Мога да ги взем. Тук нещо има ли?
Еба си клекна ли те? Чай сега там, кое има? Батерики няма ли бе, свършиха ми батериите, гати. Някой се едно изяда някаква ябълка. Тук пак иска бушоната. Ако са... Има още ли му? Еми, това то ние го взехме, то бушон. Нищо идва момчета, разбирате ли? Не, всичко наред. Ай се крием в шахтата или в тук. Ето е картата, ето е картата. А не, това е не... Къде е шахтата? Идва нещо, взехте ли се бушон? Взима ги хапчетата. Къде отидах ти, аа? Йо, идва, идва! О, майко! Fuck you! Майко! Къде е, къде е? Какво става? Туалетна ми трябва. Аз направо бягам път сон. Мани, влизай тука! Ама нема бутейте, бе! Всичко е супер в този. Зиминики, бе! Защо мене? What, Зиминики? То спайта. Ама аз не мога да бягам, бъгнах се, бе. А, да. Аз съм седнал на кенеф. Как ти се надпривара ми? Ние сме си на топо. Не пусна при тостера, момчета. Много аз просто. Нямам батерии вече котка. Аз съм седнал на туалетната. Имам батерии нямаш. Ще играй ми. Не знам, може би. Свирам. Е, тук сигурно има нещо за. Мани, клекни бац, да не се чува. Така ли? Да. Не знаех, че така се прави. Батерии тук, ако има, моля. Не, взехме хапчета. Хапчета. А, това карта ли? Натирах синя карта. Синя карта, чая се. А, Ники, ти си при мене. Къде си? Не, бе, съм до тебе, бе. Заедно тук. Не бе, при мен си. Чух някъде. Аз не те виждам, бе. Тук виж, какво е някакво шоу. Аз нямам ток. Аз съм в някаква луксозна стая с двуетажно легло и лаптоп. Който аз само светвам и разглеждам. Близко си до мен, защото... Кацията ме иска, баци. Синята карта беше началото. Перфектно. Да, да. Намери ли батерия? Съм сполна. Да. Чувам стъпки. Учета ви и аз ги чувам. Да, ли? А да ние ги чувам... Ай, стига. Помощ! Помощ! Тебе идва. Коце, съжалявам, човек. Изоставам те. Давай, разделяхме се, спокойно. Гони тебе. Чакай. О, помислих, че са скрих някъде. Аз съм близко до вас, момчето, обаче не мога да си ориентирам къде. Намерих още едни батерии. Чакай, аз стоям при оня кенеф. С картата. С синята. Къде беше кенеф? Зад тебе, бе, зад тебе, бе, чек, бегай. Сега да разбира при вас ли, при мене ли и вас. Чай, че не мога да бягам, о, влизам в кенефа. Как ще и при мене, що, где знаеш? Някой идва ли в кенефа? О, мен гони много е бързо. Елате в кенефа, бе! Къде е кенефа, баци? Да, къде е кенефа, мамо, стара кенеф тъпо. Еми, аз съм в кенефа, момчета, ако дойдете ще ви отворя. Аз защо не мога да бягам някакво... Ние с Мани бяхме в кенефа, бе. Деля. Мене ме гони и е точно... Еми, ела в кенефа, бе! Намерих, самостоятелна туалетна намерих, ще живея тук, готов съм. Можах да намеря къде е туалетната, баци. Умряхте ли? А, трябва, виж, не, трябва да виж. Изро да мина пред туалетната, момчета. А, една стая с палма трябва да видиш. Намериш ли? Здрасте, добър вечер, какво става? Лева. Убите пред туалетната ли? Е, да, аз тук тъй ще чакам да ви кажа. А, туалетната свети в червено, трябва да я включим. Тя, what? Мене също ми свършат батериите обаче. Да, може да се заредиш от туалетната, тя с USB има. Чакай, тази туалетна не се отваря. Окей, аз имам синята карта. Край. Какво стана? Аз имам батерия. А? Трябва ни червената карта на нас, да намерим вратата после. Това е Power Trust, добър вечер. Трябва да е само туалетната, някъде там да е червената карта. Да, да. А, тук всичко е много мръсно. Те са аптечки, няма нищо. А, намерих туалетната аз. Да, ле, ама ти намери моята, тяхната. Чакай, също. Това ти е герой, намери туалетната. Деца. А къде ще отпаш, ще изгубиш? Добре, аз се съедвам, Вокси, стой при туалетна. Аз няма се удалечавам от своята туалетна. Отваряй. Добре. Ей, тук има някой, Ники. Къде е? Ела в кенефа, бе. Къде е? Тук ли трябва сме? Ама ти не си до мене, няма аз. Ами тогава е мания това, значи. Ми сигурно, да, аз съм. Аз чувам стъп. Аз съм, бе, аз съм. Еми, ела в кенефа, бе. Ела в кенефа. Аз съм пак в кухнята, има ли тук да взема нещо? Не, в кухнята няма нищо. Значи, ако намерите кухнята, ще намерите и мене и моя клозет. Акай, синко. Колео Кольчик. What? Колео Кольчик. Аз излизам. Аз излизам. Какво става? Какво са тези неща сядка? Аз нямам доверие на серви. Стъпките, които чувам. Да, ме за коя аз ги чувам? Аз винаги тръгвам. Няма там никой. Ето е стаята с палмата. А тук тази стая. А, дали, значи да намерим. Да, да, стаята с палмата. Чая да я долу при вас. Тук има палма до мен. Даже има две палми. А, значи не е тя стая. Аз експлорвам. Ми, щом та няма... Намерих си пак един бушон аз. Топка! А, видях стая с бушон. Има някой от вас бушон? При мен има топка. Връщай се. Ела мани, при мен. Кое там идва топка. Ой, чудовище да бас. Бягай към туалетните. А, добре. Бързо в туалетните. Чакай, аз съм. Насек в туалетната си.
Давай тук. Добре, момчета. Абе, какво е това, бе? Тук има... Ето го, виж как ме гледа отвънка, бе. Да, бе. Това не е блок. Изабим. Не, не мога да влезем в туалетната, бе. Искаш да нагрезнем. Туалетната е... Добре, стоишето мина. Елате сега, момчета. Къде? Излезте от туалетната и отидете пак по същия път, под който... Бягахме. Не ли се отнася? За котсто и мани. Аха, аз тук да си ширя сам. Да, вижте къде съм аз. Ай, какво става? Тук има врата. Там, там има деден, там не трябва син ключ. Син ключ или бушон? Ние имахме синия ключ. Ние също имаме син ключ. Това в принцип е за бушон, е. Трябва бушон тук. Бушон. Аз имам бушон, айде. А така. Някой има там, бе. Е, тук има мина долу. Има някой. Да. Са ще вземе. Добре. Да, ако мога да намеря аз вас, ама. Ние сме при някакви вентилатори. Обаче, не знам, между тогава че мишнината. Трябва да си намерим някакъв кенеф по най-бързия начин. Аз мога да ви го покажа, ама... Защото нещо тича, разбирате ли ме? Аз нямате нервче. Туалетната карта иначе е тук, човек, виж. Да. Някой отворил шкафче. Има шкафчета, момчета, ела ти да вземем. Някой отворил шкафче, значи съм по вашия път. Аз чувам някой да бяга, бе. Някой тича, наистина. А вика е... А, това е чудовището, 100%. Това е топката. Топката тича. Не, топката не може да бяга. А, аз съм след топката, опа, радиация. А тук какво има? Аз съм след топката, е топката. Се отказах. Бягай. Намерихте ли я вие? Аз да се върна, значи, що радиацията пред нея. Че, нали няма топката да идва? Топката идваш тук, така за мене. Че. Аз съм след топката, някой вижда ли? Има някакъв голям шкаф. Ето, какво става, Ники? А, е, най-после намерям. Бързо, дай ми клозет, дай ми и нещо. Нямам, нямаме клозет. Ау, отзад, отзад. Отзад, мери, майко, откърчих. Къде ти? Къде е кенеф, момчета? Ау, аз забравих къде е моят стар кенеф. Пак, защо трябваше да го напускам? Ма не мога да бягам. Паци ти как вземи мините от преди малко. Ай, съвсем, съвсем взимаш, ама аз не мога да избягам. Живота ми е до тука. Топката идва за мене, омага. Аз съм първо. Това е край, момчета. Намерих края. Добре. О, давай, давай, влизаме. Излизай. Минавай. Тук ли е, мани? Може да затворим вратата. Много напрегнат. Само един може да така. Топката идва! Топката идва, че кони ма. Аз да я намерам. Чакай, бе! Бегай! Добре, бе, каква е схемата? Що не мога да го направя? Нямам хапчета, нямам нищо, баце. Нищо нямам аз. А, то зарато и не мога да бях. Е, тя продължава да магоните тая топка, че. Намерих червена кейкарта. Взимай я бързо и бягай на някъде. Искате ли шалтерчето? А, взривима бомбата е. А, взривих някой. Ник, какво става, бе? Ами, нищо. Стъпах на мина, бе. Фанаме тока. Не, не. Е, да, да ги намерим от тях къде са. Това е парти по Хелоуин, по случай Хелоуин. Моля се, оставиме, защото... Как да ги намерим? Ти пак къде изчезна? А, виждам та. Умрях аз, момчета. Умрях и се върнах началото. Ама къде изчезна? Да, къде отидохте? Намерихме една врата. Кой е? Ники, това ти ли си? Аз. Не, аз сега котството загубих. Той беше тук и сега го няма. Аз вървам за чудовището, момчета. Дай да вземем сините карти. Да. Аз се взех вече нея. И топката е при него. Ай, някъде от това не беше. Връщи се! Връщи се, помощ! Намерих я. Ела, сега да ходим, защото... Май, какво ми иначе? Бързо към кенефа, бързо. А, някой има тук, който... Вие си тримата газ, вложете ме в клозета ви, вложете ме. А, че обетования, вся... обетования клозет, бързо, къде е той? Аз ние намерихме червената карта и края, разбираш ли? Да. Аз нищо не съм намерил, момчета, аз намерил чудовище. Аз се обърках напълно. И то обминава през туалетната. Ела, ще намери мани. Значи не идваме да пусна водата. А това е манията, не? Тук е пъти само, че... А всички сме облечени в черни латексови костюми. Щом тук съм отварял шкафчето. Отлична е команда. Идаме си през всеки си опа предварително. Мисля, че е на тука, ама не съм сигурен. Тук е. Сапа някаква топка идва, я по-сериозно. Сега се връщаме в кръг са въртим. Не се връщаме, спокойно. Ама ние... Само няма да влизаш тук. Четирима ли? Трима. Бушона намерих, чай да го взема. А, да, да, и аз се взех по-рано. Зими тъй за изпът да има да хрускаш. Чакай. Да, там бушон. What, идва ли? При вас и при нас. Аз бягам, в тъмното бягам. What? А, радиацията? Ако си спомням, полезета къде... Уау! Аз съм в пълен мрак. За нас и за тримата ми. Къде сте, бе? Аз да бягам, пулса ми е малък. Аз съм пак на бушона. Аз кой тук, бе? Къде сте, момчета? Аз бягах след някой. Чудо... Мале, аз се разделих, видях някой и сега го изпишох. Остави го на ръст. Дълго, е. Чак сега. Аз не мога бягам и не мога. Аз, зелена топка. Аз нямам батерии. Червена. Само... Ние с май толкова близко бяхме. Да, аз видях някой и го оставих, не знам защо. Тя е се. Туалетна, писи. Къде сте, момчета? Аз стигнах до някакво място с някаква синя светлина. Да. Аз къде съм въщата. Какво е това място? Туалетна ли това? Намерих!
Майка ми, как му, тъпа крава. Значи тък го намерих клузета на тези копчета. Майка ми, майка ми, тъпа крава. Майко мила, ай стига. Значи намерих клузета. Чето, какво е това супер светло място? Как говориш за майка ти, чек? Ао, мале. Какво е това място, бе? Смятай, бе, значи. Ай стига, бе. Значи тук сме влезли през синята врата, ето я. Слойлинг за играта. Мой да намерите от... Та топка, нали няма влезе тук? Не! Не, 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 не! Така. Единственото, което ме интересува, къде беше туалетната, момчета? Еле, аз я намерих, да ти я кажа ли къде? Момчета, аз умрях най-накрая. Къде сте? Е, тук има някой до мен. Аз тези туалетна, идвайте. Мали, ти ли си? Аз съм се върнал в началото. А, сестра ми, опа, влизайте вътре в туалетната моя. Ще я приотя, така ще кажа. What? Къде сте? Ние тук сме трима, бе. Да, бе, аз съм тук, Вок. И аз намерих туалетна, бе. Е, ама дали е нашата? Я се върна там. Не, не, не е ваша туалетна. Ще умра. Ние се върнахме най-в началото, аз нямам никакви батерии вече. Във всички ли сте там? Да. Вече не сме там. Бича, на тъмно там батерия. Аз съм бил на врата, която отворихме с бушона. Знаете ли какво? Втория път. Да се записвам ли? Аз спомням тази, която отворихме първи път. Да записам, тук има една туалетна. Тук има един кенеф. О, не, о, не. Кое? Отивам си, момчета. Аз се върнем при същия туалетна. Аз сидя тук, ви и търсете. Беше? Аз се върнах тук в началото, аз се върта в някакъв. Не, в туалетната съм. Туалетната съм. Сайзо да няма, може да ме хване. Аз върва зад някой. Гриш има после, да? Аз нямам вече лампичка, баца и си бягам просто така налявам лесно да видам на къде пътя. Не мога разбера нищо, струва ми се, че се въртя само в кръг. Това какво е, бе? Аз знам къде си, аз знам къде е червената карта, обаче изру да минава. Чакай някой. На къде е пътя, бе? Парти в туалетната, иху, аху, коста. Синя карта съм взел. Да, да. Чай, Аня, кой е това смъщ? Аз съм. Някаква жена притича, бе. Какво става? Мани, стой, бе. Да, той е Мани много... Пътя, Мани, чакай! Умрях от радиация, тук нямам батерия. Стой, бе, спри, бе! Нямам пар батерия. Като кубила припка. Да, бе, спри, не, да тичиш, тук сме. А, я виж, стерене пръс мога съпка. Я покажи си дясно копче стерене пръс. Аферно! Да, не знаете ли, я покажи... Ама аз не го даваш. Аз го видя обаче. Като го даваш, обаче, в принцип, използваш си батерията, да ви кажа само. Така че правите грешка. Да, еле. Така. Логика, ОМГ. Ти от батерията, значи средния пръст ти къпява батерията. На че тук има някакви монитори, бе? Значи ми... Аз много сериозно съм на... Средния пръст е механичен начин. Аре, на къде е пътя? Значи тук е синята врата, ето я. Да, я се намери. Аз в момента съм на черно. Черно ли си, бъд? Аре, бе! Ще ти виждам, бъд, абсолютно ще ти виждам. Няма батерия. Тази игра просто да я кажа няма да стане. Викам, ела убива. Аз съм в туалетната... Чакайте, идва при мене, момчета, помощ! Аз го чувам... Аз съм в туалетната, ако идвате да ви отварям. Аз го чувам, а нямам топ... Аз бързо се впечих в туалетната. Аз съм пълен с радиация, момчета. И то блъска пред туалетната, няма да те пусна! Аз съм, заето е! Защо не мога да взема хелспакта? Това е манито, нали? Че ли си, аз нямам хапчета, бе. Ооо! Избя руските пилотки. Аз станах ложи, момчета. Руските цицотки. Лош ли станах? Лична е каманта. Обаче човек нямам... Не слушай, бе. И ще умрът скоро от радиация, така че бягам преде Рамбо. Йоло. Не, Йоло. Не става. Си. Представи се, Рамбо... Аз също се опитам да намеря нещо. Рамбо като бяга, вика Йоло. Аз как се върнах в началото? Ооо, тверих космоса, айде да избягаме. Тук, какво стана, бе? Нападнаха ме двама, бе. Край. А това пак е космоса. О, не. На къде е пътя, нищо не виждам. Пак се върнах в туалетната. Ники, ти ли си това? Кога е туалетната? Ела, да те водя на гости. Води ме в туалетната. А тук някъде трябва да е. А, ти не си туалетната. А, да, ето е туалетната. Моля, заповядайте всички, заповядайте след вас. Мусю след вас. Мерси, Мусю. Девойката избяга. Защото аз умирам от радиация, сега. Значи номерът, да запомним къде са клозетите. Няма нищо. Давай, козетите са сейф хаус. Значи да запишем на един лист как е посоката. Ляво, дясно, право, ляво, дясно, насякъде, че да се ориентираме. Като нямаме карта, някакъде стане. Не, тако. Нарисувай. Ти знаете ли, че аз да сам не съм идвал? О, зелен! Зомбито ще ме уби ли, бе? Някой е зомби, да. Абе, зомбо, спри да върху. Бокси е зомби. Вижте го какъв... А, вижте ли, опа, падам батерията, дед му покажа стрием пръси, бас. Опа, аз го чух къде бягам. Чао, чао. Добре. От какво умря, бе? Как е, Вокси? Добре, Вокси. Оно и чудовище. Оно и чудовище е някъде тука.
Къде е, бе? Какво става? Добре, аз намирам козета. Желате, аз съм при туалетната. Бързо, аз не мога. Да, бе, аз не виждам нищо, аз няма сатире. Бързо, затваряй. Покажи. О, затваряй! Аз сега ще умра от радиация, човек. Смятай! О, леле, леле, видали? Подносил е, подносил е, затвори, бе. Направо са, ти си опълнила на козета, аз съм на страх, направо. Давай, имам... Смятай! Аз имам много малко. Не, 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 не. Абстрахирах се. Ими таман да умра. А мани от 10 минути обяснява, аз умирам от радиация. Бацят на една линия съм такова. На една линия ли? Взе навънка. Тебе, чак. Да, да. Откъде е, бе? Има човек в чата, който пита кога ще правим The Forest. Там някакво стрим, че трябва да направим скоро. Трябва да направим скоро. Да, да, защото то супер. Те направиха апдейт, което означава, че нашия свят ще го няма, нали? Най-вероятно. Да, което е шит. Бас. Уф. Край на вашия свят. Момчета, аз дойдох тук на някакво място, където... А, не, идвал съм айпер. Аз намерих врата, която се отваря с бушон. О, аз се следя в толкова. И в момент о, и тук си намерих още един кенеф. Аз намерих вратата, която... Аз умрях от радиация и сега съм зон. С Мани отворих ми преди малко. Сещаш ли са Мани? Да. Последната врата, където е червената карта. Аз съм тук в момента. Еми, горе-долу сещам. Обаче много здрасен. Не ми е смешно като... Инвъртнал съм си мишката. Да, когато преди стана зомби, мишката ми моя вече спира да е инвъртната. Те пирусна, това пирусна си, не се хора. Това върви зад мене, бе! Деле, е върви зад козета. Тук има топка, аре стига, бе! Отварям ли? Да отварям ли? Аз се бия се с чудовище. Няма никой пред моя козет, няма. Не му правя нищо. Къде има кенев тука, бе? Тука, по... Мога се да убия чудовището, кот се зад тебе са. Как да ти свирна? Лати, лати на тука! Кот, това ти ли си? Да. Свирна, за да дойде. Са, и аз ще стана чудовище. А, не. Тебе беше лошия. Давай, Вок си убием чудовище. Да, знам, аз бягах от него, но не беше свършил това. Майде, искам да ти покажа червената карта и червената врата. Аз те изгубих. Не мога да се включа към... Надолу по коридора тръгнах аз. Миро 254, мерси, мерси, така. По кой коридор, бе? То всичко е коридор. Ето, ето, за тебе, за тебе. А как това някой коридор симулатор? Ти сега има само коридори, човек. Да. Зих, в смисъл, това е червената карта, а ето е червената врата. Не мога покам с това. Това е край дефакто, обаче. Това е тази топка. Ми не влязахме вътре, защото не свърши. Не го знам кой е. Ние тук не стигнахме. Та е ли бе? Влязахме в тази, че е да ударим. Ние тук не сме влизали. Как да стигнат вас? Читвам някакви топки е такова. Я да помолим на Ники и Котсо да минат някакс. Еми, елате да ми кажете къде бе? Като си зомбита, моли да умрите от чудовището? Не. Само няма да идваш печага тук, защото съм в кенеф. И ти ли? Значи ние сме ги окупирали двата, ако някой му да дадат пари по нужда. Сега трябва да ни намерите и да... Въпаци, изчакай. Да, щом са два ще се намерите бързо. Да, сеф единия ще има някой. Аз мисля, че си спомних... Паница Пауър може да спреш да спамиш едно и също. Това вече го четах. Така, какво правим с клозетите? Какво правим с чудовищата? Не знам, аз чакам някой да дойде. Да, тук съм. Добре, баци, идвай след мене сега. Давай. Полека. Полека. Баци, мишката ми стана още по-зле. Що да... Да не настрън да се инвертна сега, инвертна. Не, сега стана бавна. А, ще го трябва. Върти скрола, ще го прави, върти го нагоре или надолу. Ти можеш ли да спреш това? Стана, аз съм зомби, аз съм зомби. Я, дай. Ще минем от друг път, баци, явно. Остана. Скрола ти прави мишката бавна. Да. Кажи си, аз съм зомби, къде да дода, отговорете ми сега. Червената топка. Червената топка. Горе, баци, наляво. Не. Такова нещо не бе виждам. О, мале, аз съм след... Топката идва! А, слушайте, ма, аз съм след чудовището, бе! Нагоре, през радиацията... Аз съм след... Още една топка! Аз следвам чудовището, ще ви кажа ако във видя. Идва и тази... Чудовището! О, не! Чакайте! Аз го спирам! Две топки и чудовището, аз не мога. А, ето го е! С ляво или дясно копче го спирам? Баци, на къде отиде? Наляво или на дясно? Аз умрях. Топката... Уат, умря ли? Мале, ние сме трима, виж. Не, единственият път е персонал радиация. Няма друг път. Аз съм синьо чудовище, нали? Уау, ти си зелено. Айде да сменим цветовете. Е, да, ама как бягаш смешно, ама. Добре, сега какво правим, момчета, защото аз сам... Ако искате да стартираме на блок С. Айде, пускай един блок С. Или на Funny Hunt. Да, Funny Hunt за разлуката е по-яко. Според мен е по-яко, защото един ще чудовище, от другите ще са хора. Пускай на... А, така, дай фъни хънт, да е по-разобразно, да. Е. А? Не, пусни на блок С. Пускам блок С сега. Блок С играем си едно и също, дядам тези блоковите, то... Някакво дядам. Ама не, ние намерихме края с Мани. Не го разбираш,
това нещо, защото по принцип живееш в къща. Ти за кой имаш парите? Това какво общо има? Ми, блок е, но блок ти. Окей, блок, сега, направи ли блок сецията? Ами, опитвам се нещо. А, здрасти, здрасти, какво става? Добър вечер. Чакаме. Много душ. Да преместите камерата, кофти ли е тука? Къде да я преместите? Трябва да я стартира мучата. Заради кенефа с хартия. Ще заколиш прасието, окей, кули, давай тук да идем. Много щур ти е тази игра, бе, момчета. Не, мен много ми харесва, баци. Е, ако е рандом си... Молигана пише... Добре, хостъм, бокце. Може хостве. Да направим в кенефа. Еле. Някой трябва да направи баси твато. Е, срещата я правим, момчета, директно в кенефа. Аз съм вътре, момчета. Сега трябва елегантно да... Да се изчурка ми, не? Да се срещне в кенефа. Елегантна среща. Елегантна среща в кенефа. Бац, аз предавам да ги изчакаме, обаче... Ако искаш, можеш да първо да взем някое... Тук вземе всичко. Моля, емека, емека е хубава. Туалетна хартия за кенефа трябва да оборудваме. Да. Къде сте, момчета? Аз съм точно в кенефа. В кенефа. Аз съм в сектор А. Окей, аре, аз идвам. Къде пише в кой сектор си? Къде е това, бе, Вокси? Какво става? Аз се връщам, баци, защото не знам. Тая да карта е с шакти. Добре. Тук виждам някой, който да. Мига от време. Ние сме. Прави се. И двамата сте влезли в момента в пода. Да, реал, не, да, да, я влезли. При мене сте влезли в земята. Не, не, при мен сте влезли в земята, в смисъл, играта е бъгала. Е, може да е малко хубава, но... Аз съм в козият. Мани има поздрави от баница, Павла. Тя е на Елони, бе. Тя е ця. Това ви дава радиация. Как хорите в земята, човек, такова нещо съм виждал. Я земете е това тука, а така. А тука деден. Сини същи. Опа, при вас или при мене? При тебе. Аз майко мила съм на дедента. При тебе. Заклещихме се, заклещихме се. Не бе, защо се измеш. О, чудо нещо. Бързо, бързо, бързо. Там на бягай. Шахтата беше тука, трябва да се спася. Не, не, подмина, момчета. О, не, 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 майко, стой, да, майко, откачих, не. Тука е дедент. Обърках ми пътя. Топ, топра е дедент. Майца от тука. А ви наистина. Не, и той, че тука е дедент. Луди ли сте? Аз си събирам хапчета. Няма дедент. А, как да няма? Чудовището е това. Кой умря тук и се роди пред мен? Аз в последния момент видях вратата в дясно. Та Ники, ти ли си? Да, аз има. Не, чакай, давай, аз съм Костава пича. Чудовището пред нас. Съсих съм или кой умря тук и се роди при мен? Харесват ли ти тя? Харесват ли тя? Виж ги. Опа. Мани, ти ли си бе, баци? Това биш бе. What? Взех си на така. А, средния пръст се показва. Да, тук е. Отери имаш ли тук, не мога да ги взема, виж ги сега. Да имам ти, не мога да взема. А, чудовището е тук, бац. Имам и книги в леглото, ела, па книгите да... Къде са батериите? Хора, бе, бас, яки си. Не мога да ги взема. Тук са, аз ги виждам и не мога да ги взема. И аз не мога да ги взема. Има принча, отзад е от тази врата, е чудовището там. На компютъра е пишеш, да е тук през радиацията, ама да не се бутам. А, където умрях. Тук има хапче. Чак, не трябва да минем през шахтата. Аз имам хапчета, май. О, да, пак. What? О, ти бягам, пак ли да бягам? Не, бе, няма шахтата, бе. А, що ме изгонихте? Аз мисля, че пак лаклони. Чак, пак какво бягам? Идвам, ето ме. Коя врата, бе? Коя врата? Ти къде си? Имаше врата за карта там, в ляло, в смисъл. Мани. Къде е имало врата наляво? Чакай, сега ще намеря. На къде отиде ти? Ари. Аз съм там, където ни подгони това на радиацията. Аха. Там къде да подгони? Ами то още е там, между. То още е там, да. Още е тук. Сега ще намеря. Виждам, че още е тук. Тук видях карта, къде е. Чакай, чакай. А? Какво става? Да бягам малко. Кляка ли е? Мога да правя. Остал? Мале. Е, сега го правим. Аз умрях, момчета. Добре. Червена карта, наче, ако имаш. А, остана и бие. Беги, бяги! Дали, колко да бягам? Много. Ама то може... Къде бягате, момчета? То може да наубика сме в шахтите. Идва, бе! Е, бягам аз, отивах в някаква друга шахта. Дало да последи тебе. Защо мене, бе? What, кой е този пич, бе? Дай само. Остава, Ники. А, зомбито е отзад, всичко е окей, okay, той ще нас спаси. Дай да намери клузията. Сигурен ли си? Аз се спаси, да се наврем в някой шкаф, че зомбито видях. Чакай, туалетна, аз. Туалетна, аз все още искам да мина от тук. Туалетна, туалет. Чета, ако имате карта, вратата за червената карта е насам.
нямаме карта, бани. Какво плавна, мината ли? Ами... Стига, ами по принцип отзаре беше карта, що не... Чакай, тихо, тихо! Отзаре беше... Тихо! В едно шкафче беше. Отзаре. Тихо! Как съм, окей съм? Спал на изврата до мене, тихо! Ама, това ти ли си? Да, е тук е картата, чай сън. Някъде е в шкафче беше. Е, тук е, бе, не е шкафче. Изврата идва. Е, тук ти е карта. Аз съм дом. Тръгвай, тръгвай, бързо, бързо, Вокс. Аз съм до чудовище. Взели картата, взели картата, Вокс. Не, как да я взема тази карта? Чудовище е в шахтата. О, зад нас е? Да, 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 зад нас е. Зад нас е, бац, изчезвай! Бац, зад тебе! Еми, айде, действай! Не мога! А кой е това? Е, бързо с пет мода. О, ма ние мога да клякам, нали? Хай, деден! Не мога да клякат. Чакайте, най-накрая се родих тук. Зомби. А, зомбите как са? Да клякате, не мога да клякате. Чудовището ме удари тук и стигна трябва... момчета. Ама то аз съм зомби, бе. Да, да, ама. Ей, момчета, аз мисля... А, кой е то свят? Вижте го, бе. Аз съм... Латка, кубавецо е, латка. Аз съм живо. Айде да го прибиеме чудовището, бе. Дай, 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 налагай го, латка. Аз убих някой от вас, бе. Някой фърчик, някаква кръв от някой. Зомбито? Ляво копче ли го удрете, бе? Да. Смазваме го. Ма няма да дойде полиция, виж какви сме вандали. Какви сме, ама е. Ела тука, бе. Ела тука, бе. Ако му застанем, един от преди, един от заре. И ако му застане, в принципи, някой такава страни. И... Добре, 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 добре. Хич няма да може да мръдне. Момчета и момичета, ако сте гледали тази лудница в YouTube, заповядайте всеки понеделник от 20.30 до 23.30 на моят стрим. Това беше всичко от диспетчер. Чао, чао от мен. Така. Чао.